кацнахме в Париж, сега сме да вземем колата и тръгваме на, мисля, че са 1200-1300 км, които трябва да пропътуваме до Любляна. Приключенията на Димитри, малкия багажник. Няма общо с артиончето ни. Добре, че си бил мувър, любов моя. А? Добре, че си бил мувър. Някъде на около 20 км от Париж спряхме на една бензиностанция и малко дремнахме. Сега съм взела едно кафенце по един сникърс, който ми е клиент в Slayball Challenge, да се направи, че не е гледал това видео и не е чул тези думи. Но това ще е горилото, защото ако хапнем нещо като хората, ще заспа съвсем и така ще го откараме. И продължаваме сега по пътя към Словения. Това си избрам митко за следобеден снак. Моето ще е лате макиято. Защото едва си държа очите отворени, трябва като Том и Джери да си ги залепя така. Пътят беше изключително красив, но както виждате, ние бяхме супер уморени от това, че не бяхме спали, полета, джетлаг и да, не съм снимала. Водата може ли да пиме? Аз се отвори вече. Ох, моли, знаеш на мене какво ми? Ох, направо не знам. Тига те се оплаква, али после ще ми е хубаво да ги гледате тези видеа. Айде да идем. След като ме взеха мен за месе, време наистина да ядем. Беше много вкусно. Опитахме традиционна тяхна наденица, традиционна супа за Словения и по-конкретно за региона на Любляна, Ричет, както и традиционен техен десерт штрукли или струкжли, нещо такова. Гледайте. Като вкусвам ястият. Чакай, че аз съм забравила. Аз още 3-4. То снима, не съм притеснена. Аз го начинах да снимаш. Ричет. Една хапка да снима. Бомба е. Никога не съм си мислила, че пшеница, жито може да ми хареса толкова. Ще снимам ли още? Не. Леко пикантен вкус има заради подправката. На тебе няма ти хареса, защото удря на розмари. No. Искрено ви препоръчвам да си планирате поне 2 дни в Любляна, за да може наистина да я разгледате съвсем спокойно. Ние имахме буквално половин ден, тъй като станахме късно и излязохме общо взето на обяд. Има страшно много неща, които може да посетите. Много приятни малки магазинчета с занаечийски продукти, които си заслужава да разгледате. Ние също си купихме някои неща за наобратно към Канада. И има много вкусни работи, които трябва да опитате. Ние си бяхме набелязали страшно много места и успяхме да посетим, може би, една трета или една пета от всичко, което бяхме набелязали. Градът е изключително красив и много чист и подреден. Навсякъде имаш ето такива кощета за разделно събиране на отпадъци. Просто един от най-чистите градове, които съм посещавала.
Ние успяхме да се качим до замъка, което ще видите малко по-късно в видеото. Ядохме още много вкусни неща, а в края на видеото ще ви дам и ревю на Airbnb-то, в което бяхме отседнали. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man, passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. Я са ти, казах моли. Видя ли ме? И обаче там... Ти видя ли? Не, не съм. Е, да гледам това. Тук има някаква жена. Да, една жена, още една жена. Една крачка направи само, то даже не се вижда. Любов! Иначе ми е страх. Моето да си във видеото на кака. Защото като се връщам да си го гледкам и да те имам тебе. Ами много съм хубава. Ето имам. Да ти ела и ти тук. Няма се усмихвам, защото да ми се виждат очите. Любов ти къде си? Покажи се в кадър. Тук има място за още една глава. Моите дясно рамо. Чакай, ето. Обичам те от разстояние. Не искам любов, стъклено е. Падиш, няма падиш, падиш вода. Ако се отдавя. Може да плъвиш. Е, виж чичкото за свирка. Дай ми ръчичка, дай ми ръчичка. Валини, отиваме на дело. Много е яко, хора. Ако идвате в Любляна, това е ресторантът, който трябва да посетите. Просто всичко ще съм ви разказала в това видео, но е мега як. Ресторантът беше страхотен, обслужването беше невероятно. Минахме по-рано, за да си направим резервация, като искахме да си я направим отвън, но момчето каза, че според прогнозата за времето ще вали и беше прав. И приемаха резервации само за вътре. На всичкото отгоре ме вкара вътре в ресторанта, за да ми покаже конкретно масата, която ще ни запази и да ме попита дали е окей за нас. Ето го и целият аутфит за днес, ако все още не сте го видели.
Надявам се да ви харесва. Сервитьорът ни, като разбра, че сме от България, обществото ни каза да си говорим на български. Той говореше на словенски, сръбски и се разбрахме. Храната беше уникално вкусна. Поръчахме свински ребра, агнешки джулан и патешко магре. Уникални бяха. Я да ти кажа, вкусно ли е? О, вкусно. Бомба. А, мама ще пробва патешкото. Чакай. Искам да видя реакцията на мама. Не полента. Полента. Всичко е одобрено. Сега е време на това. Мега е вкусно, хора, мега е вкусно. Всичко е мега вкусно. И понеже храната за този влог не е достатъчна, решихме след вечеря да се разходим из вечерна Любляна и да посетим още едно от местенцата за ядене, които си бяхме набелязали. Ако не сте разбрали сега, ние като пътуваме, търсим места за ядене и винарни. Общо сето това е винаги на списъка ни. Купихме си 3 различни порции от тези мини палачинки. Едната беше с нутела, класика. Другата беше с бял шоколад и малини, а третата порция беше с черен шоколад и бисквитки от горски плодове. Изключително бяха вкусни, мисля, че няма смисъл да го казвам, защото нямаше нито едно нещо, което да не е вкусно в Любляна. Как е любов? Вкусно? На коленки. Тати, ти няма ли да снимаш мама? Една снимка си. Той би се иска да прави видео също. Не, не, при ти прави въщи. Много хубаво снима. Airbnb-то, което наехме, също бих ви го препоръчала поради няколко причини. На първо място и най-вече, защото собственика беше изключително мил и много отзивчив. Той и семейството му си имат апартамент в същия комплекс, така че беше насреща за всякакви въпроси и така нататък. Имаше включени 2 безплатни паркоместа към апартамента, което нас ни устройваше чудесно. Бяхме наели апартамента за 5 нощувки, като аз и Митко останахме само 4, тъй като трябваше да тръгваме по-рано към Париж, а нашите останаха една допълнителна нощувка. Апартаментът беше доста чист, добре подреден, беше зареден с всичко, плюс ни бяха оставили бутилка вино, шоколади, имаше кафе, наистина имаше абсолютно всичко, от което може да имаш нужда. Самия апартамент е в жилищен квартал, много тих, много спокоен и в същото време беше на такава локация, която е изключително близка и лесна за достъп от и до магистралата, което нас ни устроваше чудесно, защото всички дни имахме планирани пътувания на някъде, освен първия ден, в който се разходихме из Любляна. Освен всичко друго, наблизо имаше и аптека, заведения, магазини, така че
беше наистина много добро като локация. Ще ви оставя и снимка на профила на човека в Airbnb. Мисля, че има и друг апартамент, който се дава под наем някъде из Словения. Така че може да го проверите. Бяха изключително коректни и аз лично съм супер доволна. Тортата, която видяхте, наистина много си заслужава да отидете да си я хапнете. Специалитете взехме и за вкъщи, но ние имахме нещастието да попаднем на сервитьор, който реши да ни осъди според визията ни и според това, че питахме дали можем да седнем да поръчаме само тортата и дали можем да поръчваме тортата и за вкъщи. Явно човека реши, че не му се занимава с нас, защото ще изхарчи много малко пари. Ние сме хора, които винаги остават бахшиши и бих казала доста добър процент бахшиш оставаме винаги, когато сме доволни, защото оценяваме труда на хората, но просто обслужването беше под всякаква критика, проче общозието е така ни изгледа отгоре до долу. Едва ли не се опита да ни препрати на другото кафене, защото там също са били сервирали торта, ние искахме да седнем в ресторанта, да изпием набързо едно кафе. Буквално седнахме за 20 минути, нямаше и толкова и все пак оставаме парите си там.